брат ми, Mastermind 4 четворки. Ще играем на Teamwork Puzzles 2 оби. Аз съм малко напреднал на тази игра, така че днес ще му помагаме. И ако искате да гледат и всичко, което сега ще направим, нали, няма да е в видеото, така че вие трябва да се абонирате за моя Twitch акаунт, който е Disaster749, както е Roblox акаунта ми. Там ще има всеки ден стримове. Днеска ще има стрим. А в 5 часа и сигурно вечерта пак може да има стрим, не знам. Така е. Мире, отиди. Да, натисни това бутонче бързо. И сега се телепортни. Как умря, бе? Виж по-хубаво да спал на тимейтоте. Кача се горе. Добре, сега натиска жълто, сега червеното. Аз паднах. Умри. Стой сега и чакаме кулдауновете. Стой малко. Добре, натискам. Стой там, чакай ма. Натискам го това. Качай се, бързо. Добре, натисни жълто. Сега червеното натисни. Сега отиваш там. Не падай. Давай. Натисни лявото и влез в портала. Внимай, не върви. Сега натисни това черното. Натисни другото черно. Бутона! Има два бутона! Да, браво. Идвай сега. Сега, влез в портала. Сега отиди по стълбите надолу бързо. Браво. Сам натисни синьото. След, сега не искам това. Не, стой, не минай! Давай, минай. Браво. Добре, първото. Само 2 умирания. Мире сега къде си? Че още тук ли, бе? Аз съм горе вече. Ой, падна. Къде влезе? Ей, тук, след това. На Colors? Ей, това, бе. Къде това е? Ако искаш да бе. Добре. Натисни сега синьото. Добре. На моя екран така бъгна. Натискай го. Имаш фарари. Той умрях, натискай го. Сега следващо натискай. Сега ще как да тръгваш. Така сега, като се върх това зеленото. Кое е зеленото? Това, което се мърда. Ама дай да се... Аре? Като се горе сега. Ей, чакай. Не престъпи, бе. Ама аре, бе! Ето. Стой сега. White, Orange, Black. Добре, дай се разминем, ела се разминем. Добре, аз ще... Ще е при мен. Ела сега. Не искам ти това. Чакай. Давай. Отиди горе. Сега насни това. Аз да мога скача. Давай. Сега прескочи двата лазера, отиди на бялото. Отиди на бялото, после прескочи на другото. И сега на черното. Браво. Сега трябва да чакаш малко. Сега слез долу и ми натисни розовото. Ей, така имаш едно розово. Да. Нищо, натисни розовото. Добре, сега ти натискам червеното, сега едно червено трябва да дойде. Купче, стой, изчакай го. Изкачам. Да, изкачаш на него. И то отива напред, така че и ти трябва да вървиш с него. Давай, кача се. Сега това върви напред и ти трябва да вървиш с него. Сега бързо се качвай и отиди до края, където натискаш синьото. Не, другото, отиди до края. Чакай.
Давай, давай, то. Аре, имаш малко време. Не, бе, какво се опита? Защо се опита? Нали трябва да е до синьото? Имаш... Първо се качваш тука, после тука, после тука, после там. Добре. Ша. Не, аз му и да не умирам. Нещо. Сте. Не чакай. Не, обратно сме. Отивай. Къде? Ще чакай. Да, е. Да, е. Що стана това? Давай. Сега бяло, другото черното. Бяло, другото черното. Браво. Ще трябва да умра. Да. Сега ми си жълто. Не жълто, да, пинк. Отивам нагоре. Сега слагам червеното. Къде? Следва. Вой, това жълто спря. Стой малко. Я нацени розовото отново. Натискай го. Добре, сега свалям червеното. Давай, свали го. Давай, сега върви с него. Сега не се опитай да го прескочиш, просто е така. Сега отиваш първо към... Не, това си на там бутонче. Да, сега го чакаш това да отиде докоре. Скочи се на това. Сега отиде на другото. Да, сега скочи на това. Задържи го. Сега трябва да се върнеш на люавото. Връщай се бързо. Внимавай, не спидрънвай. Да, Не! Падна. Падай, той няма как. Мирослава, просто трябваше да го скочиш това да натисне. Добре, да се разминем. Добре. Да пробваме. Айде да минам. Аре. Внимавай. Мирослава, защо? Давай, качай се. Мире, не е чак толкова трудно. Трудно е. Извиняй. Искам да се разменим това, тук не мога да го мина. Това буквално не може да се мине от мен. Ти онова там не мога минеш. Не чувай напреде! Казах ти да не отиваш напред, след като скочиш в портала, защо отиде напреде? Бъркай се, бежа. Се бъркаш ти. Да знаеш, че това трябва да се движиш с него. Давай, сега трябва да вървиш напред. Казах ти трябва да вървиш напред! Браво. Сега натискам, че отвоям. Не, аз се кача. Добре, върви напред. Върви. Браво, само го спусни това. Стой малко. И аз трябва да го спорали. Спри го сега. Пускай. Сега ако умреш. Мирана съм те. Ела сега отиде на другото. Изведи сега на другото. Чакай. Сега това е дропа ли, бе? Това курс. Те са го разманили, то курс е тук горе, а матрицата е тук долу. Не знам, отива другото стана. Къде? Добре, сега отваряш портите тук долу. Къде? Долу. Аз ще скачам ли?
Да. Ти трябва да скочиш. Сега трябва да направиш паркура. Скачането. Аз трябва да скачам ли? Първо... Паркур. Направих паркура. Всяко е копче да... Синьото първо. Сега бялото. Сега се връщаш. Как? Да се връщам ли? Да, не умираш. Скачам. Сега е... Това. Да, чакай. Avoid the lasers. Сега? Скачаш долу. Трябва да скачаш на белите. Аз първото не знам. Да ще го? Скачам. Давай. Не скажеш го това, сега се връщаш. Умря. Добре, може после да паднеш най-долу. Е така. Добре, сега къде е трябва? Падаш просто най-долу. На това по средата. Къде бе? Най-долу падаш просто това по средата. Въй. Ти падна отново. Как бе? Ай давай бе, ще не свърши времето. Въй, браво! Сега трябва да минеш по зеленото. Бързо имаме 4 секунди. Мини по зеленото. И не скажеш после черното. Добре, сега трябва да се върнеш. После може да скочиш долу. Просто скочи долу. Направи ли го? Да. Не го направи. Не го направи. Не! Направи го. Браво, бе. Аре, минаваме последни 2 левела. И видеото свършва. Също нагоре. Ай, Пац. сега. О, не! Жълтото. Да ти го натискам ли? Да. Днеска е жълто, сега отиваш там. Къде? От другата страна. Да. Да, сега ставате на едно друго. Да, минавай. Сега натисни това зеленото. Не, сега аз... Кое трябва да натисна? Синьото, да, аз натискам синьото. Тя е по синьото, тя е по синьото, тя е по синьото. Натисни ми зеленото, аз съм по зеленото. Тук е тази страна е да. Click red then till and run across pink before... Сега аз трябва да умра. Трябва да дойда при тебе, Мери, за какво това са го такова, бе? Ох, умри. Сега това, което трябва да направим. Слушай, ма. Ай. Насъх си. Давай, зеленото. Добре, сега не искам това, давай, минавай. Не, стой. Червено, синьо. Само насни това. Кое? Червено. Да, всичко се натиснал. Сега трябва да скоча на главата. Скачай. Добре. Сега трябва да се върна. Сега те натискам това. Давай, трябва да се скочи лазер, те просто скочи ги. Давай, споро да не ти свърши времето. Така. Натисни. И аз трябва да го натисна това, стой. Мини червенето, бързо. Бързо и нямаш време на това. Дай. Това мина бързо. Ти кажа не. Добре. Сега конвършли се. Ой, това е гадно. Ай, хора, ако сте до тук, не забравяйте да ме последвате в Twitch. Disaster 749. Мире, натисни... Сега ти обясня какво става. Чакай, ти къде ще? От род съм.
Жълт. И сега къде? Връщаш се. Тежи за тебе, да, натискаш го това. Сега ме натискаш. Отиди, умри. Сега мини бързо лявото. Да, айде, че нямаме време. Абе, натисни бързо лявото, бе, мини го. Мини го. Не мога да го мина. Давай, човек на бялото. Мирослав, ти си много слаб. Такова, умри. Натисни двамата жълта, натисни жълто. Не, ти не трябва да отиваш. Сега натисна това вече за много. Мини! Не е толкова трудно. Добре. Ще пробвам. Добре. В пак ли умря, бе? Ти. Браво. Сега мини по зелените. Аре, скачай, да. Сега умри. И трябва да минеш пак лавото. Да, ето. То вече свърши времето. Мире, ти си много слаб и бавен! Не, шам, баба. Бавен си! Натисни. Това не е чак толкова трудно. Не е дори хич трудно. Давай, минавай го, какво седиш? Аз трябва да ти си чакам сега. Това да се свърши. Стой, дай да начало. Защото трябва жълто това да се свърши. Айде, минавай. Не го натискай. Така, мини го. Не е толкова трудно, просто като отидеш на лазерите скачаш. Скачаш! Браво, сега скачай горе. Те стъпи са с назаде. Скачай, бе! Скачай! Какво не можеш? Направи го. Падай сега, умри. Сега го натисни. Давай, минавай по зеленото. Бързо, нямаш време. Че нещо ми се е покажал. Давай! Поне не умря. Давай, сега минай по лявото. Бързо минай по лявото. Мини го, трябва да го минеш. Не го минах. Да, не. Не,